Намирам се до Дебелт. Римската колония Диолтум. Термите са една от първите обществени сгради, построени в римската колония Диолтум в края на първи век. Те представляват голяма публична баня с просторни, топли, студени помещения, басейни. Мраморни облицовки, плочи. 5 век е била укрепена площна града, се стеснява връзка с посещените набези на различни племена, готи, хуни, авари. Източна порта е изградена. 7 век са преустроени жилищни сгради. Супер! Сега ще го разгледаме. Но къде се минава? Аз последно много отдавна идвах още. През комунистическо. И беше съвсем малка част. Изкопано. Сега гледам доста. Да, ето тук ще се намъкнем. Все пак. Римляните са строили, ето, типичните червени междинни плочи от римско време. Да, канализация изградена. Перфектно. Канализация, интересно. Това ловни тръби ли са? Не. Керамични. Защото римлянци уважавали олото, както знаем. Керамични. Термите. Терми. Въобще не е направено добре за посетители. Ама изобщо. Да, ето. Тук е много видимо. Колко години са просъществували. Майсторе. Пълните помещения. Главната улица. Типичните изшлайфани камъни за постелка на улиците. Пречавам го като Никополис от Иструм. Ето тук е имало колона. Личи си как древния майстор е засякал, за да не сбърка на къде е насочена. Самата статуя. Това място има много потенциал. Също. Традиционно римско строителство. Ай, плочите. Гранитни са, какви са и шлайфани. Перфето. Дали ще вземем за пример Никополис от Иструм или Улпия Ексус. Римското строителство е еднотипно и здраво. Тук е имало консервация в наши дни. Все пак. Интересно откъде са.
прокарвали минералната вода, откъде е идвала. Трябва да се почете. Доста е изкопано. Като се замисли човек, за да потъне толкова дълбоко, образно казано потъне, разбира се, за да се наслои върху него толкова почва, прах, мръсотия, колко време е минало и колко бързо природата наслоява. Красиво.